Да ти сервирам ли тук, госпожо? Всички ядоха, само ти остана. Сама ли си? Избягах. Какво правиш? Ами нищо, топло е. Да, да отидем някъде на хладно. Добре, тук вече умирам. В някоя ледена пещера. Става. Госпожо, и ти ли си тук? Дойдох за вода. За вода, жаден съм. Защо тогава влизаш на пръсти? Взех решение, госпожо. Търсех Хайрие. И какво реши? Днес ще й купя пръстен. Бързо си се решил, Мемо. Мислех, че ще ти трябват още една-две години. Преди малко бях задремал. Сънувах ужасен сън. Какъв за Бога? Значи и така. Аз бях умрял. Чаках реда си пред една маса, а на масата едни мъже. Разтворили тефтери. Четат нещо, шушукат. Много хора имаше. Точно ми идваше редът. И се появи един белобрат старец. Хвана ме за ръка и ме отведе настрана. Изглеждаше много огрижен. Заведе ме въгъла. Там имаше един стол. Сложи ме да седна. Каза да чакам и си отиде. Чаках. Опашката се разотиде. Мъжете събраха тефтерите и си заминаха. Е?
Това е? Боже. Да. Да, Боже, Боже. Не питай. Отивам да я намеря. Боже. Ела, Мемо, ела за малко. Чакай, после, после. Боже, спи. Имаш ли конец? Имам, какво си скъсал? Дай, дай. Дай, дай по-бързо. Дай, по-бързо де. Остава само още седмица. Вълнувам се. Животът ми зависи от това. Не знам какво ще правя, ако не ме приемат. Няма страшно. До година пак ще опиташ. Ако не успея сега, ще се откажа. Ще започна работа. Каква работа? Не знам. Може в интернет кафенето на Джем. Ти нищо не разбираш от компютри. Ще се науча. Къде ще седнем? Ето там. Е, какво казваше? Че си много хубава. Какво ще поръчате? Здравейте. Две бири. Доста си ожаднял. Така е. Да тръгваме. Вкъщи ще се притеснят. Чакай, да ги поздравим. Не искам Мерел да ме вижда. Непрекъснато ми звъни по телефона, притесняваме. Какво толкова? Мерал? Мерал? Не дей, ще ги нося вътре, чакат ме. Поживо, хайде. Боже, Боже! Всички са тук. Хайде, да сядат вече. Какво ви става? Нищо, върви да си облечеш нещо чисто. Това да не е мръсно, Фатма. Върви, преоблечи се. Облечи си нещо ново. Занасяйте се с някой друг, стига! Благодаря. Мемо? Мемо! Хайрия, дай му една чиния, че му потекоха лигите. Боже! Не, от това. А от какво? Хубаво. Съберете се. Къде е Бекир? Хайде, Хайрие. Иди да си облечеш нещо хубаво. Боже! Какво ми е на дрехите? Всички ме гледат. Хайде, господарят ни вика. Добре. Слушай, кафето е тук. Ти ще го поднесеш. Благодаря.
искаш ли? Не. Исках с малко захар. Госпожо Сюмбил, ние представляваме семейството на нашия Мемо. Той е сирак, затова го гледаме като наш син. На всички ние като син. Не сега, а после ще плачеш. Накратко, искате Хайрие? За нашия Мемо. Какво работи си над ви, господин Бекир? Ще може ли да се грижи за Хайрие? Заплатата от вас, грижите от сина ни. Ти какво ще кажеш? Да я дадем. Боже мой, престани! Целуни им ръка, после ще ревеш. Ще им целуна, нека първо си поплача. Погледни го само. Не му се подигравай. Дано Бог на всички ни да даде такъв късмет. Е, не точно същия де. Но момичето си има свой дом. Утре идете до селото на Хайрие да я поискате от роднините й. Добре, ще отидем. Не си прави други планове. Много хубаво. Адвокатът утре ще се обади на дилера. Добре. Като вземе парите, ще се откаже от къщата ни. Не се тревожи, не може да ни я вземе. Не бъди сигурен. Ако се заинати, може и да я продаде. Не може. Май нещо си наумил. Наумил съм я. Как иначе? Къщата е ипотекирана. Боже, какъв умник си. С ипотека нищо не може да направи. Ле, тя ще полудее като разбере. Така се оглеждаше като дойде. Дай добри пари, за да си мълчи. Ще й дадем 30 000 долара и готово. Няма да е готово. Дай 50. 30 няма да стигнат. Ти не се меси. Аз не се меся, но тя ще се намеси. Тя е опасен и над. Следва си интереса. Сеемен няма да й позволи. Какво? Да не ми поиска опис на имотите? Няма да й го дам. Но заради майка ни, ние изкупуваме греховете й. Е, Бог да я прости. Стига, срамота. Готово. Дай този плик на мен. Хайде, и да не се връщате без булка. Не се притеснявай, мамо. Забравих фотоапарата. Не може да не снимаме. Ало, да? Да, един момент. Дилара, на телефона. Господин Юмер, адвоката. Да, кажете. Аз съм. Как сте, господин Юмер? Да. Така ли? Мога да ги дам, но... Каква ще бъде сумата? Моля? 30 000 долара? Значи една трета от богатството на Хамзаулу са 30 000 долара? Разбирам. Много добре. Тогава ще се видим в съда.
Кажете на Хамзаолу, че в най-скоро време къщата ще бъде обявена за продан. Ще се продаде заедно с покъщнината. Не мога да повярвам. Правят ме на глупачка. Това е жалка част от богатството им. 30 000 долара. Ако не им измъкна и килимите под краката, да не се казвам Дилара. Ще видят те. Всички ще разберат коя е тихата Дилара. Всички се опитват да ме лъжат. Всички! Семейството ми, мъжът ми, роднините на мъжа ми. На челото ми глупачка ли пише? Како, успокой се. Какви пари, за какво говориш? Приличам ли на глупачка? Отговори ми. Най-вече ти. Ти ме правиш на глупачка. Ще им вземеш всичко. Заради Зелиха ще им вземеш всичко, Сеймен. Чули ме? Тихо. Успокой се. Стига вече! Не ти ли казах да не се занимаваш с това? Какви пари искаш? Да не смяташ, че ще получиш онези пари? Дори мъжът ми ме измами. Бащата на дъщеря ми се оказа убиец. Отвръщавате ме. Мислите само за себе си. Онези пари ми се полагат. Да не смяташ, че ще живея и умра в тази къща, изпълнявайки твоите заповеди. Мразя всички ви. Вземи парите ми от тях. Ще ги вземеш, ясно ли? Ще ги... Ела, Дилара, ела. Бахар, хайде, тръгваме. Добре, че ги роди, Сюмбил. Иначе щяхме да пием кафе в абсолютна тишина. Твоите рисунки могат ли да викат така? Кажи ми. Ало? Бихте ли ми дали номера на Али Хамзаул? Пиша. Искам да говоря с Али Хамзаолу. Сюмбил го търси. Теб търсят, господарю. Кой е? Госпожа Сюмбил. Кажи, Сюмбил. Аз съм Али. Добър ден, господин Али. Трябва да поговорим по някои въпроси, засягащи нашите семейства. Добре дошли! Пристигнаха! Ето ги! Тук са! Бързо, бързо, тичайте!
Добре дошли. Добре заварили. Добре дошли. Добре заварили. Здравейте. Здравейте. Моля, заповядайте. Добре дошли. Така, сине, браво. Ето тук, насам. Дръж здраво, удръж. За молитва ли излизаш, госпожо? Не, имам малко работа на пазара. Не ме оставяй сама аз, госпожа Дилара. Тя спи. Няма да стане до довечера спокойно. А и Зейнеп е тук. Ще спръчиш, мата! Всички коли ли са взели? Като чуят за сватба, си губят ума. Да бяха оставили поне Сърмет. Сърмет не отиде с тях, госпожо. Него го нямаше, когато тръгнаха. Боже мой, къде ли е? Как ще отида сега? А, ето го. Кой е до него? Добър ден! Вие сте госпожа Сюмбюл, нали? А ти си Диджле. Или обратното? Аз съм Сюмбюл. Сърмет, откъде идваш? От летището. Посрещна госпожа Дойго. Вие да не сте приятелката на Бахаро от Америка? Да. Изненадах ви, нали? Няма ли ги? Сеймен ме повика много тайно. Каза, че ще ходят до някакво село. Да, да, моля, заповядайте. Аз так му излизах, но нищо, ще се обадя. Не, не, спи ми се, сигурно ще спя до сутринта. Заради часовата разлика. Пристигнах от Нью-Йорк преди 8 часа, но Сеймен настояваше да тръгна насам. Не си разваляйте програмата заради мен. Моля ви, ще ви настаня. Не, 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 Диджле ще ми помогне. Хайде, довиждане. Диджле, приготви голямата стая за гости. Бъди спокойна, госпожо Сюмбюл. Ще се върна бързо. Аз, ако нямах уговорена среща... Довиждане! Доскоро! Ти откъде разбра, че аз съм Диджле? Бахар ми каза по телефона, че имаш много хубави очи. Разказвала ти е за мен по телефона? Да. Всеки ден ми се обаждаше в Америка да ми говори за теб. Няма си друга работа. Слушай, ти преди имала ли си връзка с Сеймен? Явно се гордееш с това. Не, за Бога, моля ви. Леле, каква прекрасна къща. Същински приказен сарай. Боже мой. Колони, високи тавани. А къде са слугите? Ами да. Тук ли се провеждат скучните вечери на свещи? Тук. Не си давам парцела. Точка по въпроса. Този парцел е мой. Татко, татко. Харие да не се опитва да ме подлъже. Дядо, те искат мен, не нивата. Ти да мълчиш. Стига, татко. Не дей, не дей. Ще ти дам една нива. Татко, излагаш се. Не си давам нивата. Няма да я дам. Татко, престани, не дей. Не я давам. Дядо, казах ти, не искат нивата, а мен. Мен. Марш, марш от тук. Боже, помогни ми. Пуснете ме. Чичо, обясни му де. Татко, спокойно. Престани. Татко. Не, не я давам. Излагаш ни, татко. Не си давам нивата. Никога. Оставете ме. Татко. Пуснете ме.
Татко, стигате! За нищо на света не я давам! За тази нива човек убивам! Точка! Да искат друга нива, ще им дам! Но тази не я давам! Добре, дядо, не искаме нивата. Отказваме се. Не ме прекъсвай! Но, господарю, какво ще правим? Нали чу? Човекът не си дава нивата. Ще трябва да потърсим друга. Момчета, е да го вкараме вътре. Татко, ела, ела. Татко! Пусни ме, бе! Татко, хайде, дек! Не, не! Насила хубост не става. Той ще си реши дали да продаде нивата. Нека си тръгват да не вземе да ги застреля. Не се излагай ти, бабо. Влизай вътре, хайде. Хайде, бабо, влизай. Ела, хайде, ела. Влизай, бабо. Моля за извинение, малко се поизложихме, ама виждате какво е положението. Моля ви, всички ще остареем. Хари, е, влез вътре. Така, да си дойде на думата. С Божията милост искаме вашата Хайре за жена на Мемо. Мемо ни е като син, а Хайре като дъщеря. Те се познават, обичат се. Нали, Мемо? Може да се каже. Съгласни сме. Щом и вие сте съгласни, какво да кажем? Е, имате думата. Ще те отрепя, може луда се каже. Да не бързаме, Бекир. Искам да я опозная още. Нали вече реши? Никакво отказване. Не мога повече. Фатма, дай да пие малко вода, ще се изложи. Ще пиете ли нещо? Не, благодаря. Къде е Хайрие? Вътре. Как е реколтата тази година? Насам. Защо се криеш тук? Едва се сдържам да не започна и аз. Откакто се познаваме, ме гледа с такива очи. Чакай, да чуем какво казват. Добре, ще направим сватбата тук след 10 дни. Нали, Хайрие? Удобно ли е за теб? Ще успеем ли да се подготвим? Не е ли по-добре след месец? Ако не млъкни, ще те удуша с голи ръце. Хайде, целувай ръка. Къде са пръстените? Боже, да не съм ги забравил. Спокойно, потърси добре. Госпожа Сюмбил пристигна. Добре дошла, госпожо Сюмбил. Добре заварила. Заповядай. Моля. Времето напредна, наближава обед. Поръчах да ни сервират нещо леко. Няма нужда, няма да оставам дълго. Моля. Там
Точно тръгвах и пристигна една приятелка на снахата. Хубаво. Нека идват гости в дома ви. Да, но закъснях. Не си пила такова вино? Не, не искам. Ще ме хване. Няма. Поръчвам го специално за себе си. Много меко вино. Опитай. Да, наистина. Много хубави неща са сервирали. Боже, притеснил си се заради мен. Госпожа Сюмбил ще ми окаже чест да дойда и аз да не се подготвя. Бива ли? Опитай нещо. Харесва ли ти? Вкусно е. Яш и ти? Боже мой, къде ли са всички? Здрасти! Ти коя си? Новата собственичка на къщата. Ако търсиш предишните, те се изнесоха. Оставиха ли адрес и телефон? Не. Аз съм Сейхан, госпожице Дойго. Знам. Братът на Сеймен, който живее в Истанбул. Точно така. Диджле, къде са всички? Отидоха да искат Хайрея от роднините й. Госпожа Дилара се заключи в стаята, след като изяде шамар от брат ти. Зейнеп спи, майка ти отиде на някаква потайна среща, но ми каза, че имала работа на пазара. Ще си сипя вода. Диджле, защо говориш така пред гостенката ни? Боже, ти да чуеш тя какви ми ги наговори. Всичко знае спокойно. Знае дори за твоята Нанси. Толкова е нахална. Брат ми защо удари от Дилара? Откъде реши, че майка ми има тайна среща? Камзаолу иска да даде на сестра ти по-малко пари. От наследството. Сеймен пък и се скара, че изобщо ще вземе пари от тях. Тя му отвърна, че няма да изпълнява заповедите му, да ни се бърка. И тогава господарят и удари шамар. Това е. Госпожа Сюмбил не беше с обувките за пазар. Така разбрах. Добре, че се върна. Всичко се обърка. Ако не бяха заминали, щяха да срутят къщата. Боже мой! Докато те нямаше, Бахар не се прибра една нощ. Господарят я хванал сутринта, докато се разхождала с балон с ортака му Яман. После сигурно е яла лют пипер. Вдигна температура. Разболя се. Господарят се смири и прости. Иначе щеше да я изхвърли на улицата. И още... Стига, Диджле. Не ми разказвай повече. Достатъчно. Нека осмисля това. Утре ще ми разкажеш останалото. Добре, щях да ти кажа за Салих. Виното не ти ли хареса? Хареса ми, Али. Ето пия. Не мога да пия много като вас. Така и не свикнах с алкохола. И Махмуд. Давай, говори. Това е минало, Сюмбил. Спокойно. Какво ми причини, Али? И ти на мен. Младост. Защо не се ожени? Не знам. Днес, утре и годините си минаха. Добре, че Кадер има синове. Има кой да те наследи. Така.
Искам да говорим по два въпроса. Първият се отнася за Дилара. Няма да й даваш наследство. Какво говориш, госпожо Сюмбюл? Дори малко и се е видяло. Сутринта е викала на адвоката, че ще ни съди. Да вика, няма значение. Тя ще се съгласи на всякаква сума. Но няма да й давате парите. Защо? Дилара не е добре. Има слаби нерви. Дъщеря е болна. Дилара иска да се пренесе в Истанбул, да живее сама. Не ме слуша. Вярва, че ще получи парите от вас и затова ни се опълчва. Има си всичко. Но откакто се заговори за тези пари, съвсем загуби ума си. Държи се лошо. Ако продължава, ще ядоса се и мен. Семейството ни ще се разбие. Няма да й даваш пари и въпросът ще приключи. Виж, те нямат баща. Аз мога само толкова. Ти ще ми помогнеш. Добре. Няма да й ги дам. Благодаря ти. Друго? Вашият Тамер е харесал нашата Зейнеп. Разправил наляво и надясно, че ще се ожени за нея, каквото и да става. Магар е такова. Не ме разбира и погрешно. Той сигурно е добро момче, но... Дъщеря ми е още малка. Ще следва. Не знам. Не е за него. Така е. Не е за него. Ние не можем да се сродим с вас. Не исках да кажа това. Разбрах. Не се тревожи. Благодаря. Ще тръгвам. Ястията бяха много вкусни. Благодаря. Разнообразих се. Много хубава градина имаш. Ела да ти покажа конете. Нали обичаше коне? Напразно ли съм дошла? Салата ли сервирате за уиски? Това да не е ракия? Чакай, аз ще донеса. Харие, излезе мума, се връщаш сгодена. Той го? Бахар? Страхотно! Откъде се появи? Разбрах, че имате семейни проблеми. Мъжът ти може би е помислил, че ще те държи вкъщи. Бях забравил колко е вироглава. Мина ли през Истанбул? Минах, разбира се. Наех апартамент, оставих си куфарите и потеглих насам. Толкова се радвам. В Нью-Йорк не се радвахте така. По-зле за нас. Сейхан, когато се запознах с Дойго, тя ми излага, че няма намерение да се връща в Турция. Виж сега как започна често-често да се връща. Само се преструва. Всеки човек си има родина, видя ли? Ти си туркиня. Какво правиш на другия край на света? Там те гледат като терорист. Вземат ти парите за образование и после с Богом. Стига! Донеси сега едно знаме да го развеем. Раза! Турция шампион! Турция шампион! Турция шампион! Кой е този? Отглеждате дете националист специално за случая? Раза е от моя отбор. Ела, Раза! Полека, спокойно. Сега от националния отбор ли си? Браво на теб! Това е синът на Диджле.
Прибрахте ли се, Сейхан? Добре дошъл, синко. Добре заварил. Сядай. Нищо ли не купи от пазара? Не, после отидох на молитва. Настани ли се, Дуйго? Да, благодаря. Какво има? Защо гледаш обувките ми? Така. Има ли им нещо? Не, много са хубави.